Добре дошли в Ямболския край. Ако никога не сте били в тази част на България, най-добрият ориентир за вас е пътен възел Петолъчката. От тук минава главния път за Бургас, но за море още много рано. Затова ние ви каним на едно вълнуващо пролетно приключение с БНТ 2, земята на древните траки и на кукерите. От Петолъчката потегляме за град Стралджа. Колкото и градове да сте чували, че играят кукери, град Стралджа се намира в сърцето на Кукерландия, поне местните хора пламенно защитават тази теория. Датата на игрите обикновено съвпада с сирни заговезни, но тук отделно се организира и ежегоден фестивал в началото на март, на който играят кукери от цяла Ямболска област, дори от близките сливенски селища. Днес тук са цели фамилии кукери – бащи, синове и внуци, а костюмите са едни от други по-колоритни. В тях са закодирани древни и нови послания. По шарките и формите можем да разберем откъде точно идва кукерът. Някои елементи, като конските гърдани, обаче не са се променили от много векове. В други части от костюма към старите орнаменти кукерът пришивал и новостите на своя бит. Така от по-семпли и парцалени, маските постепенно ставали все по-пъстри и все по-манистени. Тия маски аз ги изработвам с маниста, с паети, всичко автентично. Колко време отнема да се направят на маска? Някъде около месец-два, зависи от шарките, зависи от изпълването, всичко. Като подреждате тези маниста, водите ли се по някакъв начин от стари маски, от стари модели или сега ги измисляте? Не. Всичко се мисли на момента. Станислав Станков на 4 години. Това какво е сега? Кажи ми това какво е. Лапки. Какъв е този костюм? Как се казва този костюм? Кукерски. Знаеш ли как се играе кукерски игри? Да. Я ми покажи. Е така на място. Подскочи. Кой е най-интересната част от твоя костюм? Хлопките колко са на брой? 24. Стежи ли? Малко. А колко високо можеш да скачеш с този костюм? Я да видим. В каква роля сте днес? Кукерска булка. От кого сте приели кукерството? Вкъщи още от дядо ми, от баща ми. Лесна ли е тази роля или има своята специфика? Има, на всеки не се отдава. Трябва да ти най-вече в кръвта. Какви са сега тези глави около вас, животински? Животински гугли се казват. Всяка е различна, малко разнообразие да има. Материалите на кукерските костюми са животински кожи и рога, шарени маниста и парченца огледало, а в тях се смесват мъжки и женски елементи като потури и сукмани, пояси и престилки от домашно такан вълнен плат, губери и китеници. Знае се, че в Стралджанско е имало кукери и по време на турското робство. В рамките на Османската империя това било един от начините народът да съхрани своята етническа и културна идентичност. По времето на турското робство са се играели кукерските игри и се радвали на голяма популярност. Толкова голяма, че дори турците се радвали на този празник. Българите са се позволявали да сатанизират турците, да им се подиграват, да ги потупват. И това е било прието за нещо нормално. В Стралджа кукерските фамилии са може би 20 изявени, но във всеки стралджански дом кукерската традиция се пази и с трепет се очаква Кукеров ден, както и днешния фестивал. Корените на кукерството се крият в празници от преди 8000 години в чест на тракийския бог Дионис, известен в гръцката митология като Дионисий. Това били дните, когато се отбелязвала земеделската нова година. Туристът може да повърви с кукерите, да види и пипне носиите и да вдъхне съвсем отблизо цялата атмосфера на фестивала. Но за кукерските групи това е едно сериозно състезание. В журито повечето хора са бивши или настоящи кукери, които отлично познават ритуалите и костюмите. Те следят в изпълненията да има правилна последователност на отделните етапи, а кукерите да имат автентичен вид, без модерни акценти като часовници и маратонки. Домакините от град Стралджа са кукерската група към читалище Просвета 1892.
Местните кукери сами изработват маските и костюмите си, а целта е да съхранят историята, традицията и духа на този край. Нашите възрастни хора дадаха снимки, материали, експонати и направихме един музей по-различен, дали е чисто музей, между музей и етнография. Да, такъв музей има и ако ви е любопитно да научите още малко за Стралджа и нейното минало, можете да го откриете в края на главната улица. Създаден само преди 8 години, този местен исторически музей съхранява интересни артефакти от историята на градчето. Тук се пазят ценни народни носии, характерни за този край, които са на по 150-200 години и са уникални с красотата на шевиците си. Тук е архивът на кукерските игри в носии, маски и снимки. Това е най-старата снимка, която сме успели да открием от кукерите в Стралджа. Аз виждам тук един много интересен кукерски костюм. Това ли е най-старото, което е съхранено при вас? Да, смеем да твърдим, че това е най-старият кукерски костюм, съхранен в Стралджа. Той ни е подарък от големия изявен хореограф на Стралджа, Тончо Тончев. Изработена и маска, и всичко е изработено лично от него и той бе така добър да не ги подари за нуждите на музея. Това, което виждате на самия кукерен, се казва капашон, а тази, която тук, е гугла. Капашонът на времето и гуглата са били изработени основно от ширити, разноцветни вълнени конци, украсени с сребърни парички и висулки, огледала. Роклята, която виждате, е изработена в края на 60-те години на миналия век, лично от певицата Вълкана Стоянова, избродирана е от нея. Тя е излизала на сцена както в България, така и в чужбина с нея. Просто сме наистина много благодарни на господин Варналиев за този ценен експонат в нашия музей. А тук пеят ли се още песните на Вълкана Стоянова? Да, песните на Вълкана Стоянова продължават да се пеят и в Стралджа. На всеки 2 години се провежда конкурс надпяване с песните на Вълкана Стоянова, за да може да се съхранят нейните така уникални песни за нашето народно творчество. Музеят неочаквано ни изненадва и с интересни и малко известни факти от живота на Пейо Яворов, а в града, близо до централния площад, е паметникът му. Поетът е живял и работил тук като телеграфист. След края на кукерските игри, Стралджа отново се връща към своя обичаен спокоен живот.